Здравейте! Аз съм шеф Христо Вълчевски от Sous-Vide.bg. В групата на Sous-Vide.bg във Facebook имаше доста въпроси относно сланината, която се прави на sous-vide. Аз по принцип съм пуснал на моят сайт sous-vide.bg една рецепта, която е с сланина от коремче на прасе. Така че за това нещо няма да го правя, няма да говоря сега, но понеже е в момента сезона на прасетата, има доста сланина, затова ще ви направя и ще ви покажа една рецепта с свински кожички. Тя е много интересна рецепта, изпълнява се в 3 етапа. Сега ще направим първия етап. В момента такива кожички може да се вземете от пазарите или от моя приятел Георги Георгиев от 2 километър, който ми изпрати тези кожички на мен. Взимаме кожичките, махаме всичкото месо или сланина, която е от втората страна на кожата. Тези са добре почистени, така че няма много да се занимаваме с тях. Само леко ще ги прегледаме. След това ги нарязваме на парченца и ги слагаме в плик за вакуумиране. Подреждаме ги коричките. Не слагаме нищо друго. Само хубавата кожа. След това вакуумираме. Така, нашите кожи са вакуумирани. И сега трябва да ги сложим естествено на sous-vide. Слагаме ги на температура 65 градуса за 24 часа. Може би ви се струва, че времето е много, но не. Това са все пак свинска кожа. Слагаме ги в рак стелажа и в sous-vide. Както казахме, на 65 градуса за 24 часа. След това, когато вече станат готови, ще направим втория етап. Така че този етап за сега привършва с слагането в sous-vide. Готови сме. Започваме втория етап. Нашите кожички са готови. Минали са през sous-vide. Сега ще отворим плика. Ще ги нарежем на малки парченца. Цялата мазнина е паднала. След това ги поставяме върху една решетка. Третия етап ще го направим след като тези кожички ги изсушим. Как става сушенето? Може да ги сложите в фурната или ако разполагате с конвектомат на 55 градуса за 8 часа. Ако разполагате с уред за дехидриране, тогава може да ги сложите също на 55 градуса, но за 12 часа, защото там по друг начин е топлината, която се излъчва.
Така, аз ги слагам във фурната на конвектомата за 8 часа и след това ще направим и последния, третия етап от тези прекрасни кожички. Здравейте! Започваме третия етап от приготвянето на чипс от нашите кожички. Нашите кожички вече са готови. Ето, вижте как изглеждат. Чудесни са. Всичко е изсъхнало, станали са наистина като чипс. Сега ще отидем да ги изпържим на силна мазнина. И ще видите какъв хубав чипс ще се получи. Пускаме силно котлона. Аз работя с китайски котлони и китайски тигани, защото ми е по-лесно. Пускаме няколко чипса. Ето виждате, те веднага започват да се надуват. Обръщаме ги полека с щипката, да може да се изпечат от всякъде. Така. Изваждаме ги и ще пуснем още едни за всеки случай, да може да видите. Как добре се изпържват. Ето вижте, това се наду, по-хубаво се наду. Чувате свърчението. И сега ги махаме. И нашият чипс е готов. Какво друго правим? Веднага ги посипваме с сол и можем да ги опитаме. Чудесно са. Вижте как хрупат. Страхотен чипс от свински кожички. Страхотен чипс. Препоръчвам ви го. Ще бъде интересно и за вашите гости, които са дошли. Препоръчвам. Ето чипса. Сега да го видите от близко. Страхотен е.